Ето, настъпи така дълго очаквания подарък за дядо Коледа. Инди, кажи сега песничката. Инди, кой ще го подари този дядо? Я кажи, дядо Мраз ли дойде в градинката? Дядо Коледа! Ще го донеси в градинката. Кажи в градинката какви подаръци получиш ти, тати. Ти получи най-големия, защото най-слушаш, нали? Да, слушай. Добре, дай слуша. Добре. Да, и друго какво получи? Кажи де. Лук! Имам лук в подаръка. Какво, какво? Имам лук в подаръка. Друго какво имаш? Чакай, Кеви, кажи. Костюм от Спайдермен. Кажи. Добре, се сбачи, отваря ти бавно подаръка. Да, бавничко. Ай ти, добре. Чакай, ето е малко отворен. Дата са малко отворен. Чакай да отворим първо това стове. Дата ми лицета, първо. Е, пак, пак, пак. Пушка, стоп. Чакай, бавно, бавно, бавно. И пушка с мишени. Леко, покажете, покажете подаръчите да го видим от дядо Колюда. Шолтинг. Я, Инди, бати. Еха, Оле, наистина хубав. Я да видим. Какво има това? Автомат? Стрели? Топчета? Долу какво има? Мишени има. Добре. Лъка, и лък има. Добре. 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 Браво, много е хубаво. Инди, и сега последно искам да те питам, ти като получи най-голям подарък, дядо Коледа, какво ти каза, че най-много си слушал ли? Да. До година ще слушаш ли, тати? Да. Много ви обичкам и двамата. Ай, чао. Само ти и аз искам да се снимам с тях. А, иди ти там, мами. Иди. Добре. Добре. Целувка. Инди. Дай мами цунка. Браво! Окей! Обичкам ви много! Yeah.